да бъде името ти, Господи Исусе Христе, Сина Божий. Събрани сме в Твоето име, вярваме и изповядваме, че Ти си на всяко място по лицето на тази планета, където двама и трима са събрани в Твоето име. Да, Господи. Молиме Те, прости ни, че закъсняхме. Молиме Те, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Молиме Те, покажи милост към всички нас, които сме дошли да се срещнем с Теб. Да, Господи. Ако имат нужда от изцеление, прости ръцете си и изцерявай. Други имат нужда от утешение, утешавай, насърчавай, изобличавай, Господи, спасявай ни и дай ни сили да може да устоиме до край. Да, Господи. Молиме Те за мъдрост, както казва и святият апостол Яков, защото имаме нужда от мъдрост, да внимаваме на себе си, за да не загубиме душите си. Да, Господи. Давай ни мъдрост как да се обхождаме, как да стоим пред Теб. Дай, Господи. Не с да треперим от страх, но с страхопочитание, с благоговение. Господи, когато четем Твоето Слово, нека то да се насажда в сърцата ни, да остава в сърцата ни, да размишляваме върху Него, да разбираме какво искаш от нас, каква е Твоята воля. Господи, бъди с нас и ръководи ни, Те молиме за тежко болните, молиме Те за този италианец Петър и цари го, Господи, това, което за лекарите е невъзможно, стопяват се мускулната му маса, ние Те молиме да спреш този процес, този човек да бъде възстановен и царен също и неговата съпруга Олга, и цари я, помилва я, развържи я, освободи я от дископатията, от всичките и болки по краката. Ние Те молим, има и други брати и сестри, които имат проблеми с ставите и костите. Молиме Те да изцериш костите, ставите им, да изцериш и всички уния, които са болни от тумори, от раци. Молиме Те за брат Мирослав, подари му спокоен, мирен сън, той е изгубил сина си от притеснение. И му придай вяра, че ти виждаш, че ти си с него, че ти си там, че ти си мощен, да го вдигнеш, да го изцериш и да се прославиш. Да, Господи. Също те молим, Господи, за Красимир Павлов, укрепи здравето и силите му, защото лукавия се старае да го ограби. Моля Те и другите, които са се изцерили от тумори, от раци, да бъдат утвърдени във вярата, да опазят вярата си, да напълнат къщите. Къщата да бъде пълна с вяра, със Святия Дух, да, и така лукавия, когато дойде да се върне назад. Да, благослови ни сега и с нас, остани души святи. Амин. И ръководи това събрание, поклон на святото Ти име. Амин. Амин. За стопяване на мускулната маса, на кой път? Спомена преди, че стопяване на мускулната маса, добре, да. Петър. За момент се вижда един крокодил на земята и се отваря като стоп. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръже. Yeah.
Вечерний, и ангел там видела, сказал тебе тебе, на свечки расскажете, моя радостна тебе. Thank you.
Господ, знаем, че е милостив, но ако мога така да кажа символично, да пренеса частица от Неговата святост и благодат, нося за всички по едно кръщче. Благодаря на Господ за всичко и за тая възможност да се стигне до там. Аз съм бил преди години по тия места. Така имах надеждата, че ще мога да вляза на места, където преди не бях ходил. Стигнахме до Ирехон, обаче групата така е, завъртяха, пратиха хората да обядват и след това си тръгнахме. И какъв беше той Ирехон, малко така. Но там, оттам се виждаше пък едно място интересно между два хълма големи, да, един манастир в цепнатината на каньона, манастир. До него се стига с лифт, т.е. не точно до него, а до една площадка, от която се върви до манастира. Се стига с лифт и ми казаха от българското посолство, че това е манастир Свети Георги. Не знам, вероятно е гръцки манастир. Имаше вид така църквичката на познатите наши църкви, които има тук в България. Имаше моменти на така скръп, защото примерно около Ковоклията, малката сградичка вътре в огромната църква на Възкресение Христово, имаше хора, които много бързаха и имаше блъсканица. И съответно ще се сетите, че едната група беше българска, тия, които се блъскаха. Не ги помня от какви места бяха дошли, но си бяха там с водачи, всички. Другата група беше руска. И настана блъсканица. Присъединих се и ни румънци към блъсканицата. Ама те бяха по-здържани, значи просто съжалявам, че такава визитка за българите. Много хора. Препоръчвам, ако някой иска да ходи, да ходи по зимните месеци, вероятно ще е по-спокойно, защото тогава и възможността човек да спре и да се помоли по тия места, тъй като този храм Свето Възкресение Христово е вътре, той всъщност е с... Основно е построен заради намирането на кръста и свидетелството за този кръст. Предполага се, че там е Голгота, то е даже едно място такова високо, където е сложен кръст. Той не е същия, друг е кръста, но се минава и там на поклонение, но там и мястото на намирането на кръста и различни параклиси на събитията, които са свързани с тия места, включително и саркофага, каменния гроб на Исус Христос, около който има една малка сградичка, тя е като параклисче, тя е, може би, е с такъв размер, като това, така, заградено място. И в него има камък, върху който е седял ангела. Когато мироносиците отиват там и той им казва защо търсите в живия съвет мъртвите на такова място. Вътре е самия каменен гроб и множество кандила около това място, тази сградичка. А близо до това е пък положена плочета, на която е помазвано тялото на Исус Христос и която ухае непрекъснато и хората събират оттам уханието и миризмата на вероятно, не зная, миро или каквото е в тази плоча. Тя е на пукнатини, така, защото е мрамор, древен мрамор от много отдавна и може да е от онова време още.
знаете, че намирането на кръста и всички тия събития по времето на царица Елена са ставали по откровение Божие. Сега имаше и там една група, която настояваше да се отиде на другото място, което те го наричат протестантската Голгота, където има изкопан в скалата така пещера с места за гробове. Повече не зная и не смея да коментирам, но това е едно такова допълнително място. В Евангелието по Йоан четем, че в същата градина, която е, където е бил кръста, в същата градина е имало прясно изкопан гроб. Предварително за друга цел приготвен на Йосиф Ариматейски, обаче той го предоставя за тая цел и да бъде положен там Исус Христос. Тъй като града и околностите и стените са разрушавани няколко пъти, е трудно да се коментира колко далече от едно място или друго е положено тялото извън стените, извън старите стени на Йерусалим. В момента има едни стени на Йерусалим, които са по-скоро приблизително към последните стени и така издигнати, но те са теснички и са, така да го кажа, декоративни стени, защото бойните стени на Йерусалим са били доста широки. Трябва да сме наясно, че едни крепостни стени не са от 1 метър или 2 метра, те са доста по-широки, за да издържат и на тарани, и на други удари. Дострояване са стените, защото града е разширяван във времето, но ето, по тогавашно откровение е намерен кръста на това място и се предполага, че той не е пренасен някъде надалече, защото отгоре е затрупвано от камъни това място. Даже е строен езически храм, умишлено от Адриан, мисля, че беше императора. Града е наричан с друго име, умишлено, за да се забрави, да се заличи. Елия Капитолина е наричан този град тогава. Но по Божията милост, ето ги местата си стоят вече сигурно 1700 години от това време, когато царица Елена е търсила тия места и по Божие откровение ги е намерила. И така, посетихме и мястото, където е станала срещата между Мария и Елисавета, когато тя казва, понеже архангел Гавриил и говори, отиди, защото ето твоята сродница Елисавета, която нямаше деца и не можеше да има, вече е непразна и тя е в шестия месец. Та Мария отива при нея, като се срещат с тия чудни думи и това свидетелство за това, че именно света Дева Мария е Божията майка. Майката на въплъщението на Божия син. И там има един извор на това място. То е място, смятат го и го уважават като място на кръщението, на рождението на Йоан Кръстител. Да. Ейн Керим. И там, в това място, има извор, който го смятат, че е извор на Света Богородица, включително и мусулманите, забележете, уж християните, има така някои християни, които пренебрегват Майката Божия, а мусулманите с огромно уважение са си построили една малка джамия до този извор. Което показва и там нашия водач беше арменец, което беше интересно.
но женен за еврейка, той обясняваше, че на това място всички се покланят с уважение към Майката Божия. Не можахме да отидем на още две места. Има една малка църквичка, която вътре има извор в нея. Мисля, че тя е посветен в Назарет, когато става това съобщение, срещата на Майка Богородица и Архангел Гаврил. Тя е именувана на самия Архангел Гаврил и вътре в нея има изворче, което там по тия сухи места е много трудно да се намери такъв и бържен извор. А тя там си е като кладенче, обаче то облика и тече водичка. Така. Предния път успяхме да влезем, сега решиха, че няма време и бяхме само в голямата църква Благовещение, която е под разпореждането на папата, католическа църква. Там има и обозначение, работилницата на Йосиф и това. И се обяснява, че той е бил сериозен дърводелец, така сериозен занаятчия, уважаван човек в това място. И имаше и преход така по Елеонския хълм, Гециманската градина, там има няколко църкви. Едната я нарича църквата на нациите, защото там има представене. Тя е францисканска църква, но има различни стенописи и така мозайки по нея, много красиви. И изобразявайки различни, както и в църквата на Назарет, пък отвън на двора има различни икони на Света Богородица от цял свят. Има и българска, направена с мозайка. Да, много интересно там това. Японска има и други. И не можахме да посетим едно друго място, където е гроба на Света Богородица. Там, може би, където я занасят с ковчега. Те са множество стъпала, слиза се на ниско. И там, където след това Тома иска да я види, не може да я... Т.е. отварят и ня намират в ковчега. Там не можахме да отидем. Тя е била съвсем наблизичко. Аз имам някакъв спомен от преди, но казаха, че не стига времето. Друго. И посетихме, разбира се, и местата около Галилейското езеро, Капернаум, Тапха. Има едно градче там, където е станало едно от чудесата на нахранването с двете риби и пете хляба. Също и река Йордан, но ми прави впечатление, че не знае от какви съображения може би да не се замърсява езерото. Мястото за влизане в река Йордан сега са го преместили почти към Мъртво море. Тоест в тая долна част между езерото и морето, и то много близо до морето, и водата едва се събира, защото тя от езерото гледат да не източват много, там да се пази това езеро, то има риба в него и е така живо, за разлика от Мъртво море. По-рано имам спомен, че точно в края на езерото, където вече започва да се изтегля към нататък към морето, реката, там имаше стълбички и слизане. Водата беше много чиста, бистра, рибките ходеха между хората. А сега водата беше доста мътна, защото е малко. Много малко. Е, от тук до там и там е йорданската граница и направо човек може да си мине. От към Йордания също има такова слизане, да влизат хора в реката. Да, по същия начин.
И така, една от църквите на Сионския хълм беше на католиците имат така интересен подход да слагат имена на църкви, на събития, такива евангелски събития, както в Малта е църква на корабния остатък, нали, от Свети апостол Павел, с който се предполага, че той е доплувал до брега. А тук една църква, която е наречена Петър Галиканте. Галиканте е Петела Пропя. И един вид Петре Петела Пропя трети път. Нали? Да, да, към Сионската. Той е в подножието на... Да, да, да. Тя по галски пример отгоре си е с един ветропоказател, който е петле всъщност. И вътре е така красиво оформена, голяма църква е. Но ето това е името за подсещане на тези библейски събития. И имаше и други такива археологически особености. Мястото, където се почита като гробница на Давид, трудно е да се каже дали точно това е, но е определено там да се така да се счита, че това, да, археологически не могат да гарантират. Тя и като постройка е по-скорошна. Постройка не е от Давидово време, но мисля, че на Авимелех, на един от синовете на Давид, има такава гробница и една гробница има на Захария, който може би е бащата на Йоан Кръстител. Те са копани, те са изкопани всъщност от скалата и не са много големи такива места за полагане на тела. Но са оформени така, като малък мавзолей. Така са направени изцяло от камък. И това са... Дай Боже, всички да посетим, да видим, за да имаме надежда и да знаем, че това не е мит, това не е приказка, а това са събития, които са станали на определени дати, на определени места, защото хората казват, и това е за Исус е мит, това е приказка, но не е така. Дай Боже всеки да отиде да види, но там, където е Петела Пропя, там има от така ни обяснаха, че останала част от некоящата крепост, само вратата. Но вратата на крепостта е такава, че примерно това е вратата на крепостта, тая стена. И когато влизате в крепостта, веднага се блъскате в друга стена. Това е направено нарочно, да. Ако идват палчища от народ и бият вратата, да си ударат по стената, нали? Да не могат да... Другата страна. А там водиха ли ви в тия... Това е нова сграда, където са записани имената на колко хиляди бяха деца, които са били избити в концлагерите. Аз помислих, че да не са битлемските младенци. За Битлем там ходихте, но да. Мисля, аз първият път като отидах, беше съвсем друго. Да, има църквата, отидахме там пред църквата, вратата е толкова малка, са я направили, защото арабите са влизали заедно с конете си вътре в църквата и те са го направили така, че да не мога да влезе кон. И вътре цялата страна беше с златни листа от кована и тогава един от моите там колеги казва: ама Христос се е родил в оборове, не се е родил в златни стени тук. И тия златни стени са ги крали, арабите са влизали вътре и са къртели от стените, но пък такива хора, благотворители, богати, са давали
нали, злато, знаем там, нали, Смирна и Алоя. И добре е човек да види, да знае, да, но света е нахълтал там, бизнеса от всекъде ти продава то, ти продава там, ти продава, света го виждаш и там. Но все пак имаш надежда и знаеш, че това е благословение. На времето аз съм ви разказвал много отдавна, когато баба Рада беше родила моя роднина там. И аз като седях там на кревата, която тя разказваше, се помолих, казах: Господи, аз искам да видя тия места. И дойде време, Господ нареди, или благодаря на Бога, нареди така, че да ги видя тия места, дето баба Рада ги е гледала. И така, ние продължаваме с втората глава на апостол, посланието на апостол Яков. Братя мои, дръжте вярата в Исуса Христа, нашия Господ, на славата вестници приятели. Защото ако в събранието и влезе човек с златен пръстен, с бляскави дрехи, пък влезе и сиромах с прости дрехи, и погледнете на облечене с бляскави дрехи и му кажете: ти седни тук добре, а на сиромаха кажете: стой там, или седни тук при подножието ви, то не правите ли в себе си разлика между тях и не ставате ли съдии с лукави на помисли? Послушайте, възлюбени мои братя, дали сиромасите на света избра Бог да бъдат богати във вяра и наследници на царството, обещано от Него на ония, които го обичат? А вие презрахте сиромаха, нали богатите ви притесняват и нали те ви влачат по съдилища? Нали те хулят доброто име, с което вие се наричате? Ако изпълнявате обаче царския закон според писанието, възлюби ближния си както себе си, добре правите. Но ако гледате на лице, грях правите. И законът ви изобличава като престъпници. Който опази целия закон, а се греши в едно, той бива виновен във всичко. Защото он, който е казал: не прелюбодействай, казал е и не убивай. Затова ако не прелюбодействаш, но убиваш, ти биваш престъпник на закона. Говорете и постъпвайте като човеци, които ще бъдете съдени по закона на свободата. Защото съдът ще бъде безмилостен за оногова, който не е показал милост. Милостта бива похвалявана на съда. Каква полза, брате мой, ако някой казва, че имал вяра, а дела няма? Може ли да го спаси вярата? Ако един брат или сестра са голи и нямат дневната храна, а някой от вас им рече: идете си с миром, грейте се и насищайте се, пък не им даде, що е потребно за тялото, каква полза? Та и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще рече някой: ти имаш вяра, пък аз имам дела. Покажи ми вярата си без твоите дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че Бог е един, добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Но искаш ли да разбереш, о суетни човече, че вярата без дела е мъртва? Нали с дела се оправдава Авраам, нашия отец, като положи върху жертвеника сина си Исака? Видиш ли, че вярата съдейства на делата му и чрез делата вярата става съвършена? И изпълни се писанието, което казва: повярва Авраам на Бога и това му се вмени за оправдание. И той беше наречен приятел Божий. Видите ли, че човек се оправдава с дела, а не само с вяра?
Също тъй, нали, с дела се оправда и блудницата Раав, като прие съгледвачите и ги изведе по друг път. Защото както тялото без дух е мъртво, тъй и вярата без дела е мъртва. Амин. Сега може да се сигурно. Сте наясно, че голяма част от протестантите говорят, че това послание не е написано от Апостол Яков, то е написано от някой фарисеин, някой, който говори за делата, но аз съм напълно съгласен с всичко, което пише тук и съм сигурен, че това е Божията воля. Защото вие сте чували, ние по благодат сме спасени, няма нужда от дела, никакви дела, по благодат сме спасени и масово се раздава спасение така, масово. Нали, кажи сега, Исус Христос е умрял за греховете ми на Голгота и е възкръснал за моето оправдание и готово, ти си спасен. Готово. Ама дали е готово? Дали е готово? И даже съм чел някои работи, че Мартин Лютер не обичал това послание на апостол Яков и го служил накрая, след посланието към евреите, в някаква Библия техна там. Дали е верно, аз не знам. Но съм абсолютно сигурен, че Мартин Лютер не е против делата. Не е против делата. Има едно негово изказване, което казва: не можем да отделим от огъня само светлината или само топлината. Топлината и светлината върват заедно. Те не могат да се отделят. Ако има топлина, ще има и светлина. Огъня, ако топли, той ще и ще свети. Ако има на слънцето топлина, то има и светлина. Не може слънце, което само да топли, па да не свети. Така е и с вярата и делата. Не може да ги отделя. И затова тук апостол Яков говори, че трябва, нали, чували сте за Джон Уесли, той пък казва, че делата са доказателство, че един човек е новороден. Един човек може да парадира много. Аз съм новороден, аз съм кръстен свят и аз съм, а делата му са нечестиви. Тогава тия негови дела доказват, че той нито е новороден, нито е кръстен. Делата му доказват. Тоест, делата ще трябва да следват след нас. И тук за сиромасите и за лицемерието, че едни ги предпочитаме, други не ги предпочитаме, не трябва да има предпочитание пред нас. Идва някакъв цар, високо поставен, и казва: няма Бог. Ще му кажеш: царю, какво трябва да му отговориш? Писано е 13-тия псалом, ако не се лъжа. И рече безумец: сърцето си няма Бог. Или дойде някой сиромас и каже: вярвам Бога, ама махай се от тук, вярваш Бога. Нали, не може да правим такова поведение към хората. Или някой си големец, или някакъв полковник, или някой друг, и се оплашим от него. Трябва да бъдеме, нали, да държиме здравото учение, без да се колебаеме. Но истина е, че сиромасите не са на почет пред съда, прокурори, съди, адвокати предпочитат да съдат, да защищават богати човеци. Зазнае, сещате се защо, защото сиромаха няма какво да им даде. Същото е и с докторите сега, за съжаление, ако някой е богатар, ще му обръщат повече внимание. Не винаги. Има и вярващи лекари, доктори, които ще ти обърнат внимание. Но ето ние сме свидетели, Димитринка я закарват в болницата в Пловдив. На колко години си? На 75. О, 75! Ти до кога искаш да живееш? И не я приемат болница. Отивам при Павлина.
сестра Павлина, сина й Беводи, болна, лежи. И тя ми вика: брат Петре, кажи на Божидар, сина ми, да извика доктор. Той вика: бе, мамо, сега лекар излезна от тук. О, ма то не е лекар, вика, то не е лекар. Той ме пита колко години съм. И аз като му казах колко съм, той си събра, вика, това апарата за кърмато, събра си слушалките, сложи ги в чантата и си отиде. О, и си отиде. Към сестра Павлина, сега ще се помолиме на главния лекар, лекара над лекарите, и той обича и старци, и баби, и бебета, лекува и бебета, лекува и стари хора. Ама брат Петре, ама аз съм много възрастна, дали ще ме и цари? Ама нема беше ти и цари, ме вярвай, само вярвай. Молихме се ние за Павлина Никова. Мина време, и тя пристигна в църквата, на пътеката, и дай ми думата да свидетел. Кажи, сестра Павлина, брате и сестри, бех тежко болна. Докторите казват, че трябвало да си отивам, обаче Господ ме изцери. Ето ме е жива и здрава между вас. Знаете на колко години са? 97 и 6 месеца. Така че стария човек и на 100 години, като го боли, трябва да му превържеш раната, бе, човеци. О-о, на колко години? И като е на колко години? Така че докторите, защо са такива? Защо са безбожници? Ако това човек е християнин, ако е новороден, ако е истински християнин, ще го остави ли, защо той е много възрастен? Или защото е сиромаск, или че е нещо друго. И така не бива да има лице приятели и лицемерие, защото Господ ще ни държи сметка в съдния ден. И тук той говори за милосърдието. Трябва да показваме милост към бедни, към болни, към куци, сакати. Писано е на много места в Библията, да не се присмееш, да не се подиграеш на такъв човек, защото може да те стигне и да те тресне нещо. И аз ви казвам, че познавам няколко семейства, където майките са наричали хората откачени. Те изповядаха пред мене, че са наричали хората масово откачени. Им се раждат дъщери и двете са психично болни. Защото те знаят майките. Защо децата им са психично болни? Защото са наричали хората откачени. То откача, но не откача, а то откача, та откача. Не може така да се говори. Той е ненормалник. Какъвто и да е, и да е ненормален, и да е болен, и да е той, той е човек. И затова Господ иска от нас да проявяваме милост към всички сакати, куци, слепи, глухи и така нататък. И ако ние проявяваме милост, и Бог ще бъде милостив към нас. Ако сме жестоки, съдът ще бъде безмилостен към нас. Ще каже, я да видим я тук, какво си вършил ти, дето се правиш на много набожен и много вярващ. И още също за прегледване на сиромасите. Ако някой от вас рече на сиромаха, грей се, насищай се, пък не му даде от потребното за делото, каква полза. Та и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Сама по себе си е мъртва. Аз вярвам. Добре вярваш и бесовете вярват. И дявола вярва. И не само вярват бесовете, бесовете знаят, че има Бог. Те много добре знаят, нали? Аз съм свидетел на едно момиче, което беше болно от епилепсия, когато падна на земята. И аз застанах над нея и казвам: в името на Господ Исус, дух на епилепсия, напусни тялото. Няма да напусна, говори друг с друг глас, защото ние сме двама и двамата напускайте. Няма да напуснем. И тогава им казвам: знаете ли в чо име ви заповядвам? Вие знаете ли кой е Господ Исус Христос?
В името на възкръсналия Господ, олене, не ни мъчи. Защо да не ги мъча? Знаят кой е, нали знаят кой? Знаят. Знаят кой е. Ти имаш вяра, без дела, а аз имам вяра от дела. Това е което трябва да приемем, защото ще чуете много проповедници, евангелски, които няма нужда от никакви дела. Вярваш, по милост сме спасени, по милост сме спасени, наистина, по благодат сме спасени. Не може да застанем, да живеем мърсотия, да вършим зло, да убиваме и да кажем, Господи, ми нали по милост сме спасени. И по милост сме спасени, ама тук казва този апостол Яков, ако нарушиш една заповед, виновен си. Една само заповед, виновен си за всичко. И тук трябва да добавим, че на 10-те Божи заповеди Бог поставя 10 блаженства. Това е другата страна, блаженствата, нали, от другата страна. Кои са блажените? Които са показвали милост. Кои показват? Какво ще стане с милостивите? Блажени милостивите. Защо? Защото ще бъдат помилвани. И ето тук това се утвърждава. Нали? Оние, които не са показали милост, няма да бъдат помилвани. Макар че ние по милост сме. Ма Господи, нали по милост? Е по милост, ама ти що не показа милост? Ти що не показа милост към брат ти, към сестра ти, към... Има една приказка. Един много духовен брат. Постил петък и събота, това петък и сряда. Молил се всеки ден по няколко часа, няколко пет път часа на ден ставал да се моли. И бил много духовен. А брат му не бил толкова духовен, но вярвал. Вярвал в Бога, че има Бог, че Исус Син Бог, че е възкръснал за неговото оправдание. И брат му се увлекал в работа, преуморил се, защото не е нарушавал четвъртата заповед, не е почивал, преуморил се, разболял се и умрял. И духовника, духовният брат казал, жалко за брат ми, не можа да влезе в небесното царство. Обаче през нощта сънувал сън, че Господ го вдига и казва, ела да видиш. Ела да видиш съда на брат ти и той отива и си казва, леле, сега ще видя как брат ми е осъден за в гената огън. Брат му стои пред съдята и съдята му казва, ти си съгрешил много през живота си. Това, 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 това. Но това е, аз го вярвам в това, защото аз съм го сънувал това за моята стринка, че има предварителен съд на архангелите преди човека да влезне в небесното царство. И архангела, нали, му казва, това обвинява го, за това, за това, за това. Но изведнъж Господ застава и казва, не може да бъде съден този човек. Защо? Защото е бил много милостив. И през целия си кратък земен живот никого не е обвинил и никого не е осъдил. След това се обърнал към брат му и казал, а ти праведнико се готви за съд. Защото си много праведен, но не показа милост дори към брат ти. Дори към брат ти не показа милост. Така че да бъдем внимателни и голяма част от, ако искат да ми се сърнат, братята протестанти не показват милост към брат. А, той е умрел, повече няма се занимавам с него. Нали? Нищо век, какво като е умрел, помоли се и кажи, Господи, който брат ми е съгрешил, аз му прощавам. Моля ти и ти да му прощаваш. Не.
Не, как така? Идва Христо Власев, Ицо, помниш го, Ицо. И казва на бачо Киро, брата и сестри, Чичо Милан е починал, Бог да го прости. И цял, как така ще го прости? И ка, чакайте бе, хора, да го осъдили. Ма нема след смърт, нема прошка. Ма чакай бе, това е наш брат тук от църквата бе, Чичо Милан, наш брат от църквата е починал. И аз казвам, Бог да го прости. И какво като съм казал, да кажа Господи, осъди го ли, какво да кажа? Какво разбира? Разбирате ли поведението на тия свети, дето скачат? Как така ще му прости? Еми ще му прости, защото той прощава Господ. След смърт няма прошка. След смърт няма прошка. След смърт има прошка, защото той Чичо Милан не е умрал. Той само е преминал. Тялото му е останало, но душата му е отлетяла. И ако той е съгрешил против мен, Чичо Милан, аз казвам, Господи, Бог да го прости, аз му прощавам, моля ти и ти да му простиш. Моля ти и ти да му простиш. И това показва, че сме милостиви. И тая дума православната църква, която отхвърлят протестантите, като чуят, че някой е починал, Бог да му прости, Бог да го прости, Бог да му прости. И аз ви казвам, тук ви говоря за себе си. Долно Камарци, този ден удари камбаната. Винаги аз съм градината и копам градината. И чувам камбаната. Дрън, дрън, това е неумрел. Спирам. Слагам си шапката и казвам, Господи, моля те, тая душа, тоя човек от Долно Камарци, сигурно е изгрешил нещо против мен. Защото знам там, че са говорили против мен, той не е добре, той нещо му се присанва на него, той се отклонил, той е инакъв. Моля ти се, каквото от тая душичка е съгрешила против мен, от сърце му прощавам и те моля и ти да му простиш. Веднага усещам сила и помазание върху мен, че Господ благоволява в това да се помоли за това, който е починал. Не, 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 след смърт няма покаяние, ние няма да се молим. Е, ви не се молете. Не се молете, ваша работа. Обаче, трябва да покажеш милост към тоя. А не нека, о, тоя ми открадна еди коси, ама ето, закопах го Господ земята. Ама нали и ти ще бъде закопан, бе, човече. И така, да бъдеме милостиви, ако искаме, да бъдеме помилвани. Бесовете също вярват, но треперат. И затова какви дела да правиме? От страх ли? Ние си говориме за страха от Бога. Некой днеска ми каза, страх от Бога. Да, една сестра идва дома нещо да ми донесе там и да вземе мирни договори, но немаше. Трябва ли да трепереме, като пише Библията, страха е начало на всяка мъдрост. Страха от Бога е начало на мъдрост. Страх от Бога, както детето се страхува от баща си. Както го е страх от бащата, че ще му направи забележка или от майката, па може и да го напернаши. Защото сега майката козаря, детето го тероризира. Детето го тероризира. Нали, благодаря на Бога, баща ми не ме е докоснал с пръст. Не ме е докоснал да ме удари. Но моите братовчени, ние живеехме на една телена ограда ни делаче и знам, Чичо ми, какво ги правиш. Ама те си бяха пакостници. Като свали колана и като ги запердаши с колана, моите братовчени, те само пищат. Тате, моля ти се, тате и тате, ги помилва и спре боя. Нема да правите повече. И големи станаха, си спомням Бог да ги прости, и двамата, аз бех по-малък от тех с 2-3 години. И един стана шофьор, някаква джипка караше,
И като се накачат на джипката, по време на комунизма е това, 20 души, един върху друг, отстрани и висат, и по стамбулински, спират и катъчат, той кара срещу катъчат. Катъчат да бега с това, намазали номерата с скал, да не се вижда и се смеят. После се съберат, ха-ха-ха-ха, е това. И като се приберат, Чичо ми ги чака с... чака ги с кейша. Да не го болят ръцете. Ама си го обичат, татко така, татко така, татко. Имат ли страх от Бог? Такава страх, както вие имате ли деца? Нали? Вие пред бащите си имахте ли страх? Имаме. Ама този страх е съвсем друг. Не да трепене сега, че ако не си направил това добро и това добро, Бог ще прати в ада. Ще те хвърли в ада да гориш там. Но тия дела, които Бог иска да ги правим, да не ги правим, о, сега трябва на това еди кой си да му направи еди кой. С въздишки. С въздишки. Нема полза. Ако въздишаш и правиш доброто дело. А трябва да го правиш с радост. С болните, виката някой, е, тия па болни, нема да се свършат болни. Нали? Добре, ще отида там. Ще отидеш, ще се молиш, болния ще бъде оздраве, но ти нема да получиш награда за това. Нема, защото ти го правиш на сила. На сила. Макар че не знам кой ми каза вчера нещо, говорихме. Абе не ми се застава на молитва, ама нали вика, че трябва на сила да вземе Господ Небесното царство, трябва да се насилиме да се молим. Трябва да имаме навик за молитва и като отиваме на молитва да ни е приятно, че се срещаме с царя на царете и Господ на господарите. Амин. С царя на царете и Господ на господарите. И да го имаме в предвид това, че стоим пред Него, че сме в Неговото присъствие. Неговото присъствие. И както папата казва, плюват против папата. Оне, който се моли на Бога, трябва да вярва, че момента се намира заедно с Бога, на едно и също место. Че Бог е до Него. Тая заедност трябва да я има в сърцата ни. И тази заедност с Бога се нарича религия. И вие сте чули по маса евангелски проповеди, пастири, аз не съм религиозен. Знаете какво значи това? Аз нямам връзка с Бога. Това значи, че не си религиозен. Най-религиозният, който живял на планетата Земя е Господ Исус Христос. Защото той постоянно имаше връзка с Бога, с Бог Отец. Постоянно говореше и казва, нищо не правя, освен това, което Отец ми заповядва да правя. Което Отец ми заповядва. Но вие ще чуете, маса пастири, аз не съм религиозен. Това значи нямаш връзка с Бога. Това значи, щом не си религиозен. И повтарям, нали, това, че в постановление А 344 на Централния комитет на партията е записано между марксизъмът и ленинизъмът и религията няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни идеологии. Марксиста, лениниста, партийният член не може да бъде религиозен. И пастира казва, аз не съм религиозен. Тогава си марксист, тогава си ленинист. Щом не си религиозен, значи си партиен. И така, вярата на Авраам доказа какво означава тая вяра и тия дела. Не е да, нали, аз ми миналия път и по-миналия казах, че може да правим чешми. Както това правят мюсюлманите за добро. Както на мен са ми правили добро и ми се обаждат по телефона или по... Ей, нема да говориш примери да даваш мюсюлманите. Те са антихристи. Но аз казвам това, което е. Аз вървех по улиците на Кайро
И видях един човек се е проснал на така, по очите си, на тротуара, пъшка. И го отминах. Мина ми мисъл, иди за ми един швеб става или една кола и му дай на този човек. Но аз си заминах. Той е мюсулманин. На другия ден, точно на това място ми спре колата и не мърна. Не става. Нали? И дойде едно дете и казва, ена, тук е, аз съм дигнал капака и ми сочи дълкото, тук е повредно. Бега от тук. И след малко изчезна това дете, доведе един човек с един акумулатор и с два кабела, той носи акумулатори и кабелите. Запалихме колата и аз бъркам да му плата и той не, заради Аллах. Какво направи този човек? Добро. Направи добро. Тия неща аз съм ги запомнил и това са мюсулмани. И тия дела те ги правят заради Аллах, заради Бог. Ама те не са пълната истина. Еми не знаят, така са родили, така са ги научили. В пустинята съм. Колата се завря. Завря там много горещо. Там като отвориш прозореца, все едно на колата, все едно се намираш пред пещ. Все едно преде така ти гори върху главата ти пещ. И затова караме с затворени прозорци. И идва един арабин. Какво става? И аз му показах Мая. Мая на арабски значи вода. И по едно време човека идва с едно канче. Викаме, то какво си въобразява с едно канче? Ама след малко жена му идва с една бъчва горе на главата и носи бъчвата. Свалихме бъчвата, сменихме водата и чакахме малко, запалих, тръгнах, бъркам да му плата. Не, заради Аллах. Заради Аллах го прави. Ние правим ли го? Кръстът вика, на... свършило му горивото и каза, моля ти се пусни ми сега, защото трябва да бутам на границата, нема такава бензиностанция, трябва да бутам до бензиностанцията. Българите, пуснете ме да минаме хора. Е, па ще буташ, вика, да си правил сметка. Ще буташ! Тия са християни, дето вика ще буташ. За да стане той да помогне. Повтарям ги, нека ме чуят тия дето. Отиваме в закъсък там в Сърница. Изравнено, шосето не се вижда къде е шосе. През зимата, през пи и аз карам. Предполагам, че е тук в шосето и вели ниви, като забих там зила. Карах един зил работилница. И забуксувах и спрех. На никъде. И по едно време дойдоха ни мъже, погледнаха, огледаха около мене там и си отидох. И след малко носат едни тълпи. Толкова широки, дебели, толкова дебели и носат. Носат тълпи. И сложиха под гумите, на двете гуми, дай малко напред, малко назад, тъпих аз на тълпите, айде назад. Вика, ето тук е пътя, от тук ще минете. И докато ние се оправяме там, нали, по едно време един от тех носи един котел, пълен с топло мляко. И вика, вие сте измръзнали момчета, айде тук да пинете по една чаша топло мляко. И вика, вие християни сте? Не, ние сме мюсулмани, вика, ние сме помаци. Ние сме помаци. Е, нема да даваш такива примери. Е, как да не давам? Как да не давам? Ако това беше станало в долу към Арце или в Стърнил, дали ще да им донесат един такова с мъко? Дали ще да им донесат? Но това Господ иска да се прави от нас, християните, без да приказваме велики думи, а да вършим това, което Господ прави. И това Господ ми го е показвал за наш срам. Да ни сравнява с те, които не... Те са антихристи. Те са антихристи, но като им заговорим, ето чувате. Почитат и уважават Божията майка. Почитат и уважават.
Защото и в Корана е писано, нали, девицата Мария роди Иса, който е със съвършен, чист и свят дух. Съвършен. А нашите пастири, тя не е девица, тя е родила още 4 синове и много дъщери. И падат в осъждение и в съблазън. Падат в осъждение. И Раав така постъпи, като се спаси по този начин, като изведе съгледбачите, не ги предаде, да чуят днешни предатели и доносници. Не ги предаде, а ги изведе и им каза: от тук ще минете, за да не ви хванат. И да и така се казвал съм и този пример. Един мой братовче, той е Петър, се казва и той. Мобилизират на времето някаква част там военна и казват, съобщават им, че в този район има партизани. И идва жандармерия, полиция, нали, мобилизират една военна част, той е войник. И се разделят на по 5-6 метра, на 5 метра, тук един войник, там един войник и минават по планината. И той, както си върви, вижда, че в един храст се е затрупал с шума някакъв човек и му вижда очите само над шумата и като го вижда, срещат му се погледите и той казва така. И си минава Петър Кочмаров, ако си го помни. Петър Кочмаров минава и си заминава. Идва 9 септември, всички войници от тая част, които са участвали в гонене на партизани, ги арестуват в Елин-Пелин. И един по един заминават. И го викат го и него и той вика: братя, един път ще се мре, до тук, прощавайте, ще ме разстрелят. Отива, но го викат там при началника на МВР-то, тогавашното какво е било. И там седи на един стол един човек и го пита: познаваш ли? Не, никога не съм ви видел. Ма огледай ме по-добре, бе, човек. Ма какво да ви гледам, не ви познавам, за първ път ви виждам. Вика, спомняш ли си ти нещо, некъде да си казал така? Ами да, когато търсихме партизани. Е, това ти спаси живота. Сега тръгваш по шосето, защото сме издали заповед. Ако някой минава по нивите, напреко, да се трепе без да го разпитват. Ако бегаш, защото те бягат такива, нали, враговете на партизаните. По шосето, прибира се вкъщи, ще съобщиме на откъде си, долно Комарци, така, ще кажеме там на кмета, на полицията, да не те закачат. Знаете ли колко беше наградата, ако беше казал, ето го, 50 000 лева и щеше да си направи голема къща. И какво щеше да стране, е да го пречука. Защо? Защото е показал милост. Защото е показал милост. Какъвто ще да е, враг бил, няма враг. Човек, роден от... И така и ние трябва да бъдем, да показваме, нали, да имаме дела. Тия дела трябва да бъдат сега. Има неща, които, нали, кой вчера говорихме, там, за това, че има неща, които неправилно са преведени. Например, който не намрази баща си и майка си, не е достоен за мене. Думата, наистина, тая дума на гръцки, означава и намрази, но също значи пренебрегне. Също, който не предпочита, не предпочита мене пред баща си и майка. И затова преводачите са избрали неточната дума, защото тя противоречи на
петата заповед. Обичай баща си и майка си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. И тук Исус изведнъж казва, намрази баща си и майка си. Не намрази, а предпочитай, когато баща ти каже, похвали Бога, похвали Исус Христос, няма да го похваля. Аз съм християнин и вярвам в Бога. Ама аз съм ти баща, може да ми бъдеш баща, ти си ми земен баща. Ама аз вярвам в небесния баща. Ти си ми баща тук до гроба, а оттатъка къде ще се ява аз ако похвали Бога. Или майката, това значи да, или брат ти, или приятелът ти. Или както жената на Йов, похвали Бога и умри. Добре, съвети. Е, такива дела Господ иска от нас да бъдем верни и тогава ставаме приятели на Бога, когато сме верни. Ама партията казва да се отречеш от Бога, нали, и като станеш и се отречеш, аз съм ви разказвал прикър този сънят за този пастир, който се е отказал от Бога в дома на атеиста и след това аз го сънувам, че е без глава. Какво значи без глава? Кой е главата на мъжа? Исус. Исус. Затова на никаква цена знаеме от житията на светиите, деца, младежи, момчета, момичета са умирали, режали са и на парчета и те не са се отказали от вярата. Такива дела става дума. Да устоиш до край. Да устоиш до край, да не се огънеш. И сега, ние вярваме, нали, че се спасяваме по благодат. И ги викат един по един пастирите в Държавна сигурност и им казват, искаш ли да станеш пастир? Искам. Сега, има един Петър, фотото му викаха, не знам, фамилията му съса беше нещо. Отива при един от пастирите на 50-та църква и го пита, какво трябва да направят, за да стана пастир? Той му казал, за да станеш пастир в България, трябва да минеш през вратата на ада. И веднага ставаш пастир. Какво значи това? Трябва да подпишеш декларация, че ще сътрудниш на Държавна сигурност. Че ще сътрудниш ни на партия. И тогава ставаш пастир. Разбира се, не всички са били такива, но аз съм свидетел, когато Цветков, шефа на комитета по вероисповеданията, каза, само тия двамата, бе, големи инати са тия македонци. Димитър и Христо Количев не иска да подпишат. Не искат да подпишат, децата им ще страдат, няма да могат да учат в университета. Викам, чакай бе, другарю Цветков, нали в България всички сме равни. Е, равни сме, ама, нали сме равни. Има по-равни. Да, ама вика, има вторият член, от него съм го чул, вторият член на Конституцията на България. Димитровската, гласи, възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. На партията. Когато Пламен, нашия Пламен, отишъл нещо да се разправя там в съвета за дъщерите му, те казали, ама ти какво искаш бе, тия деца не са твои бе. Как не са мои бе, това са моите деца бе. А тия деца са вика на партията и на държавата. Пламе се фанал за главата. Как са на държавата, бе? Това е моите деца, бе, аз съм баща им. Това няма значение, че си им баща. Тия деца са на държавата. И така, запомнете го това. Както тялото без дух е мъртво, така и вярата без дела е мъртва. Спасяваме се по благодат, по милост. Но като се спасяваме, ако делата ни са нечестиви, може и да се разминеме със спасение. Може и да се разминеме. Защото казва 13 глава на Откровението и чух глас от небето да ми казва, напиши,
Блаженни са мъртвите, които умират Господа от сега. Да, казва Духът, нека починат от трудовете си, делата им вървят заедно с тях. Това е положение. Делата на починалите в Господа вървят заедно с тях. А няма нужда от дела. Е, има и нужда от дела. Има. Има нужда. Наистина, апостол Павел, по благодат сме спасени. Не от нас, да не се похвалим, че ние сме направили нещо да се спасим. Ама делата трябва да върват. Ако сме истински християни, ако делата ни са нечестиви, значи съмнително е спасението. Добре, да не се обличаме, времето лети, тук има нужди. Ще продължим да се молим за тия хора, аз само ги чета. Албена от Варна, предполагам, че това е, така ми се обажда Цветлио, некъв вирус, който се появява ту на едно место, ту на друго. Предполагам, че това е херпес. Ние се молихме за една сестра Снежана. Сега няма проблеми, по цялото тяло е имала такива херпеси, страшно болезнени, сега всичко е добре, няма проблеми. Но пък има нужда, тя и дъщеря имат нужда от пълно освобождение от демонични нападения. Да се молим за Пенка, която е болна от рак на белия дроб, предложи я Томи Караколев, да се молим за нея. Да се молим за брат Митко Царски от Пазарджик, има артрит на краката. Да се молим за Петър, италянеца, и той има не само артрит, но има стопяване на мускулната маса. Сестра Цветанка го видя вчера. Да се молим и за това Петър или Пиетро, италянец, също проблем с артрит на краката. Да се молим за Теменушка, има проблем на краката, на Марето. Тук ли е Марето? Тя ще отиде. Тя също има проблеми с краката. Молете се и за мене, и за моите крака, левия крак. Както си хода някой път, нали, върва и усета болка, ето отстрани ме удари в глезена и аз отплеквам. Но тая нощ сънувах сън. Нали, два пъти съм изцерявал. Вярват хората, не вярват, това си е техен проблем. Когато ходихме във Франция, Панчо, когато ти се видяхме там при Айфеловата кула, той е в Лион и вика, след два часа да се видим. Как два часа, бе, ти си в Лион? Вика, няма проблем. Какъв влак дойде? И след два часа той го гледам там пред Айфеловата. И влак, това рейса ни се запали, докараха един строшен рейс, сестра Луиза седеше на там, като пътувахме и краката й висеха над седалките, нали, отзад над седалките, няма къде да си опреш краката, краката висат. И тя се разболя, докато отиде там, отекоха и краката, вкараха в болница, навръщане е болна. Нема и никой не иска да седне там и аз седнах там. Три денонощия ми висат краката там във въздуха, където се върнах, е толкова и бека станал. И мъча си тук от такива за отводняване, не знам, забравял съм и помня ги тия. Порантрил, да, и не знам, нищо не стана. И то минаха няколко месеца и си стоят в това състояние. И една нощ сънува. В спалната ми са, едното легло е тук, а другото е там. Нали, до прозореца, другото е от тази стена до стената. Аз лежа тук от стената. Сънувам, че ставам от легото и гледам. На другото легло седи един мъж, облечен в римски такива одежди и ми се усмихва. Гледам и ми се усмихва. И чувам. Свети мина. Това е съня. Ставам сутринта, гледам си краката,
Нема, ото си тичен. Ама не, той не може свети, ама не знам дали може. Ама аз знам. Нали, молил съм се, Господи, смили се за мене. Обаче, ето ми. И сега, тая година, по едно време, отново ми отеква краката. Сигурно съм и казал. И пак се моля. И Димчо е запомнял. Вика ти, а като получих и церението, казвам там, нали, ние се събирахме у нас всеки понеделник, а ме викам, коя е тази светица, свети ми нас. Не знаех, ето, виждате ли колко сме просветени. И те се смеят и викат, ба не, света мина е, свети мина. И е там над радиото ти вика, е негова календар, стар календар, но хубав календар, православен календар, и съм го строил там над, ето го вика там, неговия образ, неговата икона. И сега, аз си купих една, и някой ми купили, ми подари, икона на Свети Мина, и сега Димчо ми каза, абе, отичат ти краката, нали, като пътувахме до Кърджали, до там, до далечни, по-далечни места и като се връщам краката ми се от това пътуване. Помниш ли какво стана, бе, нали, Свети Мина, тъй цари, къде ти иконата? Викам, иконата е на село, бе, какво прави на село? Ми викам, там съм я занесал, качвай се, качи ме на неговата кола, отидахме до село, вземахме иконата, служихме я там при другите, където е мястото, сутринта става и краката край. Разбирате? Ама, може да ми обясняват протестантите, ама не, ама той Свети Мина умрял, ама той не може, ама ако ще да говорите какво си искате. Ето го, сега втори, трети път, даже трети път. Чуден е Господ. Защото преди известно време, нали, преди няколко дни даже. Къде си я служил, викам, на западната страна. И как се молиш? Ами мола се на изток. По принцип, там съм на масата и на маса и се моля. А той ми е зад гърба. И онзи ден, като го служих отпред там при тази тайната вечера, на сутринта краката са добре. И с нощи сънувам, сън, че гледам два крака, нали? Два човешки крака. И има едно каналче, по което върви вода. Некъв, това е артерията, сигурно е сънната артерия, то не е. То е кръв там, нали? Или и, лимфа, защото е, или лимфа. Може би да е лимф. Да. И както е това каналче, изведнъж както отгоре, надолу се разширява. Би следвало да е обратно. Нали, надолу до пръстите да е по-тънко. А то обратно и по едно, и виждам, че там върви по двата крака лимф. Тоест, отново получавам изцеление. Защото съм вземал иконата, не оттам съм я турил тук, все едно на алтар. И сега вие ми обяснявайте, каквото си искате. Обаче аз го вярвам. Ама не, може да е някакъв дух. Какъв дух? Духа на Свети Мина, а защо краката лекува? Защото са го мъчили и са му резали краката, делкали са му и са слагали вътре такава от козите козина и са я палели да гори и кожа и са го карали да тича с железни обувки. И краката са му, там са го мъчили и Господ го е пратил. А може би и за това, че аз съм се молил в Египет като век, нали, няма какво да... Знам, че хората ще кажат, пак се хвали Петър Велев, ние го знаем, знаем неговото учение. То не е моето учение. Говори Ануар Садат и нашите търговци, посланници и не знам, го слушат. И по едно време почака да го псуват на майка. И към, абе, какво псувате човека? Ами, говори, че арабите, египтяните,
гледат един матч. И в този матч играят капиталисти и комунисти. И по всички показатели комунистите падат. Они им вкарват много голове и по качеството на машините, и по качеството на работа, и по това тия пропадат. Ние обаче викаме за комунизма. Викаме за руснаците и за комунистите. Еми, след като са по-слаби, ще трябва да минем на другата страна и да викаме на уния по-силните, по- и тия пошаха да го псуват. Обаче, пазача на посланника, пита посланник, шефе, каква кола имаш пред посолство? Каква е кола? Ами, Мерцедес. Мерцедес. А знаеш ли каква е колата на съветския посланник? Волга. Еми, знам, Волга. Ами ти що не си купиш един запорожец? Защо не си купиш един запорожец? Ами си взимал Мерцедес. Всички коли на посолството на тия търговците са западни. Западните. Защо? Защото са по-добри. Сега, мен ми казва за тая кола Пежото, тя е на 30 години. Махния. Рено. Онзи ден мигача ми спре да мига, нали? И аз свалям мигача, произведена, лампичката е произведена преди 30 години. И тя от боята, като запръскали, запръснали малко боя, не прави на клебички. Да. Обаче е здрав. И всичките, и понеже Димчо беше там и вика, аз ги сменявам пред 2 години лампите ви. Масово горят. А тия лампи от 30 години една лампа не е изгорела. И викат, абе махни тая кола, купи си, вика една лампа. Да. Разбрахте ли ме? И тогава, понеже те плюеха против арабите, и аз се помолих, така се помолих една вечер и казвам, Господи, освободи, понеже разбрах, че в Египет има 8 милиона християни, които изповядат вярата християни, евангелски, католически и православни християни. И на това на Бръбница, нали, ме поканиха в една, един от преводачите ме покани в една евангелска църква, оттам ни бъде от техна гости, там на всяко евангелска църква, на всяко место, на всеки стол имаше по една палма, един клон от палма, но тя е така, толкова голема. И всеки взима, напуска църквата и си носи на гърб палмата, отиваме от техна гости, слага палмата на масата, слага се трапезата, нали, на цветница. Те са християни, а аз бей ги намразил арабите заради войната с Израел. Тук българите бълваха огън и жупен срещу тия. Брежнев казваше, тия империалисти, евреите, нали, те като Хитлер. Нападнаха Египет за нула време. Ама аз слушах по телевизията предната вечер на съд. От три страни сме араби, от четвъртата е морето. Утре започваме тотално унищожаване на израелската държава. Утре обаче самолетите на Египет беха потрошени по летището. Защото евреите рано сутринта, към 5-6 часа преди изгрев слънце, потрошиха им самолетите и станаха за резил. 900 хилядна армия я направиха за резил. На техната, те бяха 2-3 милиона тогава, сега са може би 6-7 милиона стана. Но какво стана? Изпълни се пророчеството на пророк Захария. Ще заобиколнат Израел и ще кажат, е сега ще отидем и ще делиме користи. Те донесоха много богатства. Ама да, ама не, Господ казва, че ще станат за смях. И направиха ли ги на за смях? И като ги направиха за смях, имаше такива
как се казват, плакати големи, ги видах в Чили, един грамаден плакат, Давид и Голиат. Давид, той е Моше Даян с едното око и Голиат грамаден, арабина. Защо стана? Защото така Господ е наредил. И ще направя Йерусалим тежък камък и който се опита да го повдигне, ще се изкилява. Който и да е, който и да е. И така, извинявайте, че се отклоних. Митко Царски, говорим и за артрита, и ако имате и вие такива артрити, ако имате на сърце, помолете се и на Свети Мина. Да. Нали? Беше на пътуването Петка от Добрич. Праща поздрави на всички. Да. Бог да я благослови. Да. Тя може би трябва нещо да й се помогне, защото смята, че е кръщавана, ама родителите нещо не са били. Докъде е кръстена? Дали има цялостно кръстено кръщение? Беше се засилила там да влиза втори и трети, не знам кой път. Успокои се, говорихме, имаше няколко души, които, 7-8 души, които не се спуснаха да се кръщават за пореден път. И още един човек, който преди години са по някаква причина имало е нещо кисти или друго в единия му бъбрек и много лесно са го махнали. Сега втория му бъбрек по подобен начин нещо пострадва, но слава Богу са го оперирали само, не са го махнали. Така поговорихме малко с него, дано да мисля, че е кръщано момчето, Венцислав се казва. Да се помолим за добре, него да, Петка и Венцислав. Да се обърне да, към Господ и, и защото не знае много неща, не е, нямало е кой да му каже и да се запаси. Се молим и за Петка и за Венцислав, да. Се молим и за Мария, артрит и дископатия, за Цветанка. Болки в краката и гръбнака. Така, Галина, рак на лимфите се е влошила. Вие знаете, тук дойде баща, я е там с една, да. С мутация. Когато ние се молихме, тя е заспала, 12 часа е спала. Но не може, искам да знаете, защото пишете бележки. Ами дъщерята на Еди Коя се е ми сина на Еди Кой. Тя си има приятел. Не са венчани, не живеят си заедно, той е невярващ, не може, разберете го. Нема да стане. Трябва човека да повярва, да се кръсти, да се узакони, ако иска да бъде изцелен. Не може така ние, ама Бог нали може? Аз знам, че може, ама не иска. Бог иска да се покае и да се кръсти човек. Който се покае и се кръсти, спасен. Който не се покае, загива. Осъден. Да се молим също така за Венета. Тя имаше рак на гърдата, сърсейки по костите, дойдоха у нас, молихме се, нейната приятелка, която я доведе. Тя изповяда, че имала епилептични припадъци, Бог я изцери. И казва, усетих, че голем товар се свали от мене, почна да скача, радва се свети, но тази Галина така гледаше с някак си като с недоверие, неверие, не знам, не се обадиха. Димитринка от рак, на която лекарите сега, колко искаш да живееш. Да се молим за тази Димитринка, Господа и цари, колко иска, колко Бог даде. Колко Бог даде, човек иска да живее. И за рак с разсейки също на Елена, или Илия този е пратил от правец. Тя казва, че вярва, пеела на клира в една православна църква. И Господ да опази тия, които вече са и царени, Веселка с тумор в главата с ръсейки, Йорданка,
оперено от тумор в главата също да я опази Господ, Красимир да го опази и да го защити, Светелина и Целена от рак на белия дроб за защита, една сестра нейна, която там, тя идва тук, каза, че Светелина ще дойде да свидетелства, защото е добре, много добре. Също така е Лили и Целена от рак, Гергана за опазване и защита, това е съпругата на брат Мирослав. Да. Нали, тя дойде тук, беше с бучка на гърдата, бучката веднага изчезна. Като си отива от Германия, получила на същото место голяма болка, но се е противила в името на Исус, аз съм и царя, и болката изчезна. И Господа я опази. Слава Богу, амин. Брат Мирослав се обади, че има проблем с съня. Може да спи от многото притеснение и така десния му крак да престане тая болка и тая киста да бъде стопена и унищожена в името на Исус. Сестра Райна, имате ли информация, излезнала ли от болница? Не знаете. Сестра Диана има миома, да се молим, ако трябва да се оперира, дали Господ да даде победа. Димитър, това е на двете сестрички, които в събота го предложиха, получили дясната страна е засегната, инсулт. Елвира не се обадиха, ама и аз не се обадих да ги потърса. Какво стана с това автоимунно заболяване? Да се молим за Роман. Зависим от риботрин. Риботрин, некоя лекарство. Сигурно е риботрил. Риботрил. И вика, аз съм добре, обаче съм зависим от това лекарство и сега не мога без него. Не мога да не го гълтам. Явно, че в него има наркотици. Има някакъв наркотици и съм зависим и Господа ми помогне да се веселим. Предполагаем рак дълбоко в носа, в ноздрите и лекарите са казали, че не е възможно там, не могат да го оперират. Не могат да го оперират. Нали, мен са ме оперирали, беше ми чупен носа тука, смачкан, чупен. Оперираха ме, оправиха ми носа, носа ми беше пораснал, смачкан. И там беше пълно с такива като мене, обикновено младежи, които са потрошили носовете, били са си. И така че не знам как така не може да го оперират. Може да е във вътрешната част, задната част. Не знам, те си знаят докторите, сигурно е така. И Кънчо има разширени вени, той е бил гвардеец и каза почти всички мои колеги гвардейци, които сме стояли прави там пред президентството, сме с разширени вени. Да. Почти всички. Да. А те стоят там по 2 часа, а аз стоя тук по 3 и по 4. Господ да ме пази. Амин. И майка му има перде, на което лекарите каза, че много е закъсняла, но ще оперират да бъде операцията сполучлива. И тук имаме няколко бележки. Брата и сестри, моля подкрепете ме в молитва за моя съпруг Емил и брат в Господа, който страда от бъбречна недостатъчност. През ден ходи на хемодиализа. Вярвам, че за Бог няма нищо невъзможно. Сестра в Господа, Надежда, милост Господи за този човек. За Бога няма невъзможни неща. Явно хемодиализата, нали, ние сме свидетели, на Панчо майка му не беше на хемодиализа, но бъбреците беха спряли. Нали, така беше. И тя сънува сън, че един ангел й дава един червен плод, тя почва да дъвче, събужда се и бъбреците проработили и трябва да отида до туалетата. Докторите се чудят и като изписват и казали, за нас ти възкръсна.
според медицината, тия бъбрици изсъхнали не могат да работят. Ама сега заработиха. И ти ще кажеш колко години след това си беше... Той е червения бъб. А, не, не. Кое? Като ти го дадат, няма да питаш. Като ти го дадат, няма да питаш кой е плода. Просто ще го приемеш със свят. Ако вярваш. Тя е казала, така да е в... като е свидетелствала, е предполага, изказала предположение, че това че може да е бил даден плод от дървото на... На живота, живота да. Възможно е. Ангела е донесъл този плод, яде. И защо? Защото плодът му служи за изцеление на народа. И това дърво съществува. Брати и сестри, благодаря на моя Бог, че се грижи и пази и не ме оставя. С нощи получих изтърпване на десния крак и леко ме и много болки. Молих се да ме освободи от болката. Слава на името му, сестра Динка, Бог тя освободи от това изтърпане. Ами ето, молете се, ама директно, боли ме кръка, боли ме пръста, боли ме главата, Господи, махай тая болка. Ама аз и на вас ви казвам, и аз не го правя. А трябва веднага, чакай да вземем един аспирин. Не го взима аспирина, кажи, Господи, изцели ме. Господи, искам от твоя аспирин. Брати и сестри, нека ме подкрепите в молитва за пътуването, престоя и успешното завръщане на мен и съпруга ми в Америка при семейството на нашия син Явор. Благодаря на Бога и на вас, сестра Емилия. Ще те подкрепиме и ще се молиме жива и здрава да се върнеш и те да са живи и здрави. И синът ти е и снахата, разбира се, нали? И внуците да са живи и здрави. Добре, това са бележките, брат Димитър. Да се помолим за Евстати. За? Евстати. За брат ми. Евстати има високо кръвно. Високо кръвно? Да. Ами, днеска имаше една сестра и казва, искаш ли да ти се падне кръвното? Искам. И ще ядеш по много мъничко, една шепа, вика. Три пъти на ден по една шепа и кръвото пада. Викам, аз съм забелезал, че като изобщо като не ям, тогава кръвото ми е нормално. Ама не може изобщо да не ям. Нали? Но си има значение да не... Евстати, ще се молим и за кръв. Добре, други, казвайте. Литовиднаш не за... Кръста, гръбнака, дископатия. Синовете, внуците на Гинка. Остани ти после за заплата. И за моите внуци, казвам. И за твоите внуци, и за Симеон. За Антуанет. Господ съвършено да го иче. Емилия, кажи. Ами за Лора, за хемоглобина да и се оправи. За? За кръвта, хемоглобина да и се оправи. Хемоглобина е ли се? Хемоглобина, твоя хемоглобина. Много е малък. На Лора. На Лора хемоглобина. Да. Ще се молим Господ да го нормализира. Но аз ви казвам, че има... Някой пият железна вода и се оправят жените с хемоглобина. Знаете, че при тех, които губят повече кръв, хемоглобина пада. И те знаят. Железница, брезник, пият от тая вода и хемоглобина се възстановява. Добре, друг има ли? Не, Бой. Кажи Бой. По-силно. Пръсти. Възпалене. Добре, ще се молим. Теодора, обажда ли? Не, аз не се обажда. Си смени телефона и тя не може да се обажда. Ами,
сами да се изправиме, защото лети времето. И има сестри, които пазят, търсят. За Антонио врата му. За? Антонио, врата има болки. Шиплия, какво е Тони? Какво има на Тони? Ми не знаеме, шиплия, боли го. Шип, боли го врата. Много. А павреците? Горе. И за жалостинка тя па има... Какой? За Радостинка. Не, за Радостинка. Радостинка. Радостинка, твоята да се радва. Има нещо из сърцето и нещо предполага. Аритмия. Господи, идваме при Тебе с нашите нужди и проблеми. Първо Ти благодарим за храната, за облеклото, за водата, за топлината, за това, че можем на това осветено място да си събираме Твоето име. И ние вярваме, че всичко в Божия дом се освещава от този, който го обитава, и този, който го обитава, си Ти, Исусе, и Святия Божий Дух. И затова Те молиме, Души Святи, в името на Господ Исус Христос, за тези хора, които имат проблеми и нужди. Господи, Ти ги знаеш, ние сме ги представили, но още един път ги представяме пред Теб. Мили се за Роман, освободи го от тази зависимост да бъде свободен. Мили се за Веселин, Господи, изцери това, което предполагат лекарите, че е рак в носната кухина. И цери майката на Кънчо и него с неговите разширени вени. Мило за Албена от Варна, вирусно заболяване. Умъртви вирусите, Господи, и тя да бъде здрава и церена. Благодариме Ти за Снежана, че Ти я изцери и тя нема вече болки от този херпес по тялото й. Но Те молиме за Снежана и нейната дъщеря. Имат някакви нападения, демонични, съвършено да ги изцериш. Молиме Те също за Антуанет, за съвършено изцерение на духа, душата и тялото му. Господи, упази го, той има намерение да се прибере в България. Нека бъде Твоята воля, но да се прибере жив и здрав. Молиме Те за Пенка, Господи, която е болна от рак на белия дроб. Благослови я, помилуй я и цари я, дай спасително покаяние, да изповяда греховете си, за да бъде изцерена. Молиме Те за нашия брат Митко Шишко, виш пастир на Конгрешанската църква Пазарджик. Има проблеми с краката, артрит в краката. Изцери краката му, Господи. Ако има запушване на артерии и вени, Душе Святи, продухай ги от пошиги. Мило за сестра Теменушка и цари кракай. Молим за сестра Мария, освободи я от дископатията и от артрита. Молим Те за Цветанка, има болки в краката и гръбнака. И цари Цветанка съвършено. Мило за Галина, Господи, влошила се е. Но дай да разбере, че трябва да предаде живота си напълно на Тебе. Да, защото казваш, ако приятелят ти по-важен от Тебе, тя не е достойна за Теб. Затова трябва да избере Теб. И после приятели, и после мъже, и после роднини. Молиме Те за Венена, за Венета. Господи, придай вяра. Придай вяра, ние Ти благодариме, че рака на гърдата е махнат, но има разсейки по костите и тия разсейки да се стопат и да изчезнат. Смили се на Димитринка, Господи, лекарите са я наскърбили много, като са и казали до кога мислиш да живееш. 75 години, какво са пред Тебе? Изцери Димитринка, за да се засрамат тия лекари. Милози сестра Елена, тя вярва в Тебе, пее на клира, но има рак с разсейки. Ние Те молим и също да я докоснеш, тя не се обади втори път, може би нещо е оскърбена, ние не знаем, смили се за нея и цари я. Молим и Те за Веселка, Господи,
Оперирано тумор главата с разсейки. По-добре има едно момченце на 7-8 години и цария съвършено. Да отгледа детенцето си, Господи, и милост за нея. Молиме те за Йорданка, също оперирано тумор главата. Добре, но те молиме да я пазиш. Молиме те за защита. Да помни от какво е царена. Молиме те и за Красимир, за съвършено и царение. Дето той дойде тук, плачеше, видяхме раните по гърдите му, всичко изчезна, но те молиме, пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно, но да се държи здраво за тебе и те молиме, ти да го пазиш, да го защитаваш от лъже Христи, от лъже пророци, от лъже учители. Опази и царението му, Господи, да бъде за слава на името. Молиме ти за сестра Светелина, и царена от рак на белия дроб, имала е рак на гърдете, от там разсейки по белия дроб, но всичко е изчезнало и затова сега те молим и за защита. Господи, ето тя е заявила, че ще дойде между нас да свидетелства, когато е и удобно да дойде. Молим те за брат Мирослав. Опази и съпругата му Гергана, Господи, благодарим и ти за нейто чудесно и царение. Куцата от гърдата изчезна моментално. Молиме те за Мирослав, има проблеми с съня, много се притеснява. Но ние те молиме тази киста на ставата, на десния крак, да се стопи в името на Исус и да изчезне. Мирослав да се разхожда, да бъде здрав и силен и болките да изчезнат от седалищния ден. Молиме те за съвършено и царение на сестра Райна, за сестра Диана, на брат Димитър и царе го от инсулта, възстанови дясната ръка и десния крак. Милост Господи за сестра Елвира, лекарите са казали, ние сме до тук. Но ти не си до тук, затова те молиме, изцерия и помилвая. Сега те молиме, Господи, за Емил, който е съпруг на сестра Надежда. Господи, той страда от бъбречна недостатъчно. Молиме те, ти казваш Исусе, Отец възкресява мъртви, и Сина възкресява когото иска. И ние те молиме да възкресиш бъбреците на Емил. Молиме те за възкресение на Емил. Молиме те, Господи, и за внуците Димитър и Божидар на стра Гинка, а и самата нея я пази от всяка болка, от всяко страдание. Молиме ти за сестра Емилия, която ще пътува до Америка да види своя син Явор. Амин. Пази я по пътищата, жива и здрава, да пътува, да пресни там колкото трябва и да се върне жива и здрава при семейството си отново. Амин. Благослови нейната дъщеря Радостинка. Амин. Има проблем с сърцето, ритъма на сърцето е нарушен. Ние те молим за Радостинка да я докоснеш, да я изцериш, ако има проблеми с щитовидната жлеза, да я изцериш. Молим ти за сестра Елия, изцери щитовидната жлеза, изцери гръбнака й, премахни болките в кръста. Молим ти за Антонио, Господи, премахни болките в гръбнака, във врата. Може би предполага той, че е някакъв шип. Стопи го този шип. Молиме те за този човек, който брат Димитър предложи. Молиме те за неговото съвършено изцерение. Молиме те, Господи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце и помилвани, благословени и изцерени от всяка болест и от всяка немощ. Изцерявай души святи в името на Господ Исус Христос. Амин. И премахвай главобоня. Изцерявай, Господи, синузити. Изцерявай очи, Амин. Уши, гърла, Господи, трахей. Амин.
Здрави бели дробове, черни дробове, жлъчки, панкреаси, черва, стомаси, отстранявай язви, гастрити, колити. Отстранявай всякакви болести по бъбречните заболявания, по гениталите. Отстранявай кожни заболявания. Сега те молиме, Господи, за съвършено изцеление на всички наши брати и сестри, които страдат от артрит. Изцери ставите им, изцери костите им, изцери ги, Господи, за Твоя слава. Слава да бъде на името Ти. Господи, изцерявай кожни заболяване. Молим и Те, благодарим и Ти за Снежана, за изцерението и от този херпес. Моля Те, помилвай я сега и освободи я от тия нападения, също и дъщеря и цери и помилвай. Дай съвършено здраве и на нея. И ако има и други такива, молим и Те, Господи, за брат Кирил Шидеров и неговия дом, за неговия син Кирил, освободи го от хазарта, да разбере, че това е лъжа и измама. Благослови брат Панчо, благослови Христо, неговия син, пази го от света, благослови те, менушки, и дай съвършено здраве и те моля за пълна защита, не само на него, но и на всички нас. Благослови брат Цветанка, Васил, Иво, снахата и внучките и внучитата и сестра Полина, майка и баща и Господи, брат Димитър, майка му, укрепи здравето и силите й. Господи, благослови ни всеки един от нас. Помилвай ни, пази ни, сила ни давай. Слава да бъде на името Ти. Благославяй сънът ни, почивката ни. Пази ни от настинки, от заболяване, от вируси, от грипни епидемии. Господи, опази България от грипни епидемии, опази децата на България. Милост, Господи! Слава да бъде на името. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя син ни е научил, и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение са лезли от небесата, и се въплати от Дух Свети, и Ева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славяме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселена,
апостолска църква изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. На някаква сестра, която ще пътува, дъщеря и с сърцето има проблеми, ритъм е нещо губило, има същевременно и щитовидна жлъза нещо там. Щитовидна жлъза, може би аз. Може би, добре. Е, за нея за момент така мернах, се чуда какво имам така, аз се мога Господи да проясним, да ви какво става. Един нож реже, едно такова парче месо на две. Нож реже на две месо, парче месо. Така, друго. Така. Мали яденето може би трябва, половина. Брат Мирослав. Поне два-три пъти го взема, обаче последен път сега го спомена. Брат Петре, как се нарича това, ти го затрябва да знаеш, бабите ни са работили с него. Едно като буквата Т и на град свършва с така мотовилка е. Е така Т и тук е свършва така. И това е нещо май прежа на вивата него. Как се нарича това? Като това е по-дълго, по-дълго. По-дълго е така. Да, да. Как се? Четал и отдолу е теобразно. Отгоре е теобразно, долу четал. Аз така го виждам. Отгоре една клечка има, тя се слага отгоре, отдолу е четал. Да. И навиват да прежда. Празно го виждам това нещо. Мотовилка. Това нещо го виждам празно. Да. Мотовилка. Изправено така. Абе, неко майорство си, защото тия, нали знаете, кълнат. Мотовила, вила, ага. Самодива, мотовила, да. Там няма нещо срещу него изборните. Да. Възможно е, защото той да ви е разведен, първата жена, може да е озлобена, може да е клела нещо. Господ, ще се моля ви за защита. Амин. Роман. За момент виждам срещу мене тръба. Видях, че като тромпета ма срещу мен. За момент, така бляска, знаеш какво носи тромпет. Не знам. Димитринка. За кой? Димитринка. Димитринка, много поздрав. Старите телефони, нали тия жичните телефони имат, знаеш каква слушалка. Да. Виждам, значи, така човек служи служалката, аз го гледам отзад. Е така една слушалка, държи един човек. Ама мога да видя жена ли мъж ли. Слушалка държи. Говори по телефона. Да. И моли се сега. По телефона, за съжаление, сина е военен. Не иска, нали аз на внучката и говорих с внучката и тя е незряща. Може и да я посетиме, трябва да се молим за нея. И вика баща ми, не разрешава, бойни не и не приема вярата. И сега се сетих, нощи си прави това и с един тетрад и съм записал на едно момиче Павлина, което беше парализирано напълно. Живееше някъде към този квартал Полстой, това Надежда. Отиваме там и това момиче лежи на леглото и майка му го е служила да седне така на леглото и от всякъде е заградена с възглави. И щом едната възглави се мърне, тя пада. Или на там, или на там. И ние се молихме с една сестра Динка Галчева, се заведе. И Павлинка седна пред нашото вече. Махна, това и седна. И майки се радва. И отидахме си и може би след една или две седмици се обажда с тая сестра. Вика, Павлинка е станала и се разхожда и стая. И минава около един месец. Баща е бил командировка в Русе и той се връща военен и вижда дъщеря си и се радва. Какво е станало? Павлинка,
Ами идваха едни християни, вика, тук и се молиха за мен и ето Бог мисли. Какво? Християни? Ако дойде тук, ще ги разстреля. Тя се обърза. Просвете ли да не вземе да отидеш при Павлинка, той е луд, вика, той е воен и вика, ще ги изтрепа тия християни. Тука да не ви влизат в къща. И разбирате ли какво представлява духът на антихриста? Ето това е. И сега, тая Димитринка, сина е воен. Не признава никакви християни, никакви. Какво да правим? Ние можем само да се молим. Бъбърът недостатъчно е мил. Бъбърът недостатъчност е мил, видиш. А кой го предложи? Казвам. Музикантите, пред тях има едни ноти поставени върху... Е, нещо подобно, само че е това по-фино. Да, ноти. Виждам един такъв статив празен. Доктор Дранчев, мой приятел, имаше такива бабрици за късъл, налекуваше го доктор Димко, лекува го доктор Димко и бабриците свършиха и той се дигна от тук, отиде в Париж, присадиха му бабрик, възстанови се, започна да работи бабрика отлично. И той там вече, а и самият той беше специалист по бъбречни заболявания. И си направи клиника за лекуване на бъбречни заболявания и донесе от там апаратура, която тук тия, които са на химиотерапия, стоят по 6. До 8 часа. Хемодиализ. А неговата апаратура до 3-4 часа. Сменяват, нали, и отрият там кръста. Обаче, майка му сърува сън. Майка му сърува, че където и той да ходи, с него върви едно 14-15 годишно момиче. А, искам си бъбрек. И той казва, бъбрика ми е от 14 годишно момиче. Иска си бъбрика, момиче. Има тайна в тази работа. Има тайна. И верно, нали, той е катастрофирало, починало и вземали са му бъбрика. И минаха няколко години. Той забина, той се ожени за една... Ожени се формално тук, като за Йосиф, нали, идеалата беше вярваш, доктор. Формално се ожени за монахиня, католичка, за да може там да го лекуват безплатно. Нали, но... Като френски гарбаси. Да, това е, като един договор. Да. Не живеят като мъж и жена, да. Са пред властите на Франция са мъж и жена. Аз да го прави като, нали, като жест за него. А Панчо, ти помниш ли го? Да, Дранчев. Дранчев, да. Не, аз не съм го виждал и не го познавам, но така си спомням. И ние сега, те католичките, те не са това, те не са това. Ти ще направиш този жест. И... Не могат ли да живеят без да имат интимност? Те могат, ето ги, Дранчев с тая молекина. Обаче хората... Така, казвай, Панчо, ти си нали. За Цветелина, която е изцелена от рак, виждам брониран войник. Слава на Бога! Значи, когато си молихме за тая Цветелина, такова помазание даде Господ, че... Тя се върли на врата ми, почаваме, прегръща ме, целува. Чакаме, какво ставаме? Усетих, изцелена се, изцелена се. Става. Ама и аз го усетих. И тогава тя е имала видение, че нали...
аз съм служил, не помня коя ръка съм слагал върху нея, но видях вика, видях във видение Господ Исус Христос, прободената му ръка и я служи върху твоята лява ръка. Да. Тук отгоре. Да. И аз усетих големо присъствие и помазание. Викам и царена си, край! За Роман, който е зависим от лекарство, той има ли мирния договор? Знае ли за мирния договор? Ами не знам, той ми каза, че ни гледа нас, слуша ни редовно и сигурно го е предполагал, че го е намерил, но трябва да се... Да се изповяда по мирния договор. Ако иска да бъде освободен. За Антуанет. Има мисия в Софийската църква. Кажи му това. Има мисия в България в Софийската църква. Нали, аз за себе си казвам. Аз имах такава мисия, отидах на село да гледам гъби. И вървам по полето, от едната страна гъби, от другата жито. Вървам по... А имах проблеми нещо, пак със здравето. То беше сигурно тогава, когато ме тровиха. И гледам една табела на това поставена там на пътя и на нея пише. Ако искаш по-бързо да оздравееш, ходи бос из реката и излизай често в планината. Свети Луи Куне. Луи Куне не е светец канонизиран, той е природолечител, германец. Той е свещеник, обаче Бог казва, че е свети. Свети Луи Куне. И като прочетах тая табела, чувам глас от небето. Търся те да те благословя, а ти се занимаваш с гъби. Влезах гъбите и си додей. Ти гъбдец ви гъби. Ти вика се занимаваш с гъби. Така е Антонио, Господ го търси да го благослови. Той отива в Германия да печели пари за модерна кола. За гъби. Не, той знае това, той вече знае, той се поставя някакво научава, че трябва да се върне. И той е решил да се върне. Ама това е, ние го усещаме, че му се даваха точни видения си. Каквото му се даваше беше точно. Бог иска да го употребява. А като той не иска Бог да го употребява, почва другия да го употребява. Нали, то така става. Ела тук в света и той ти предлага изкушение. Той трябва да устои това, което говорихме. В събота трябва да устоиме на изкушение. Блажен оня, който издържа изкушение, защото като бъде удобрен, ще получи венеца на славата. Какво представляват парите, колите и апартаменти и всичко, ако загуби венеца на славата? Давай, пасти. Така, жена с разсейки по костите от рак, венета. Но е, нали, лекувана от основния рак. Виждам бели цветчета, мънички, много малки бели цветчета. Може би са изчезнали и разсейките, но хората не се обаждат след това получат. Те са от ново поколение. Yeah. Бог да ги благослови, ново поколение и старо поколение. Еми те, нали, сега се чистят, променят се, там имаха големи проблеми. Има нещо промени, има разделика се. Да. Мисля, че там единия, който беше момче от ново поколение, беше изпил 150 хиляди хапчета наркотици и се беше в много тежко състояние, но едно момиче го беше харесало и той се освободи, както Илия се освободи. И сега помага на такива зависими, ама не съм абсолютно сигурен дали е така. Фотография и правеше... фотографираш християнски сватби, може би е същия този. Да. Така, за Мирослав. Всъщност има още една жена с рак, с дете. При нея виждам обаче винени малки цветчета. И те са по-така като букет. Другите са по-отделно, а този е като букет. Ами Господа да е победи за тази жичка.
изгледа детето. Мирослав. Те са пък от тази църква на Зъбчето там. Хаджи Димитър. Острово. Майки ходи там. Така за Мирослав, за изцеление на ставата. Значи виждам един офицер марширува в парадна униформа. Еми Господ ще го надари с дарби, за да стане офицер. Божи офицер. Да не се колебае се, а ви да вярва и да и ги слуша. Той е оня, идват и му казват, а бе, лекарите са от Бога, види там, те оперират, бе. Аз съм видял това за него, моля се, идва брат Борис с бор машината, дай тук да ти вземем биопсия. Викам, марш от тук, няма да ви пъм. Махай си с тая бор машина. За него се моля. Така, този мъж, който е с бъбречен недостатъчност, виждам един стенен часовник и се чува, че работи. Тик-так. Стенен часовник. Дай Боже, Бог може да възкреси. Знаете, този Димитър Шишко беше с скоротечен рак, с разсеки по всички вътрешни органи. За един миг той каза, огън се запали в мен, огън, горе целия горе. Той огън, всички органи се оправи. Емилия, която ще пътува за Щатите, виждам един реактивен пътнически самолет и лита в небето. Така, миналата година. С самолет трябва да иде. Скоро няма да е. Не може да преплува океан. В началото на годината така и ни близки от Методистката църква трябваше да пътуват за Щатите. И така пак видях един бял реактивен пътнически самолет. Отидаха, върнаха се. Видението се оказа вярно. Надявам се да успешно да се върнат. За изцерение на различни видове болести. Ето ние си. Виждам пианист да свири на пиано. Хармония. Кое? Хармония. Да, хармония. И за Кирил, който е зависим от хазарта, виждам една футболна топка. Абе, да смени хазарта, брат, и с спорт. С спорт. Се занимава да. Нещо с спорт. Ние ходихме да ритаме веднъж. Лъжа го родяваме. Давайте още. Веднъж не стига. А? Веднъж ходили на футбол заедно. А, ама да продължават. Продължавайте. Искам да благодаря на Бога, защото е много чудесен и прекрасен. Сутринта се молих, нали, но се бях разсял. И 200 пала бях забрал, че са там. Изведнъж колелото ми скокна, обаче останах на колелото. Благодаря. Просто Бог е велик и чудесен. След обеда пак се случи нещо, но и то беше без ефекти, смисъл деформации. Благодаря, много е чудесен Господ и нека да ви благослови. Амин. Ръцета, той по коленете, така на двете колена. Не знам, няма. Дай Боже да се, тя не може да се изправи. Проблема е на левата и ръка тук, тя оперира, тук показаха работа. Ракторлимките, молихме се, щайка да не спала е, колко време не е спала, подобрила се, но той е който ни врати там, каза, влушила се. И дай Боже да почне да се бири, да се изправя. Така друго. За
тази жена, която имаше автоимунно заболяване. Как и беше името? Не мога да се сети. Елвира. Как? Елвира ли беше? Елвира. Елвира или Елмира, нещо такова. Елмира. Два. Елвира, значи виждам морето, брега, пясъка и вълните, едни малки вълни и нещо върху вълните, нещо се напред-назад, заедно с вълните. Нещо имаше, не можах да видя, не можах да разбера какво е. То напред, то назад. Да, и нещо... Се носи. Нещо, не мога да видя какво е. И викам, Боже, какво е това, да нос на лодка ли е, там забита лодката в... Море, много го разбира, морето е света и тя е тук църквата, тук света, църквата, да. Трябва да се ориентира. Да. За Мирослав виждам един комшия, наш комшия. Той не се познава с Мирослав в никакъв случай. Па може да се познава там, а е запад. И то мой комшия, нали, молиме се за Мирослав, като тия кълбойците, превърте един пистолет и го прибра в кобура. А виждам комшията, който живее над мен. Нали. Ами не знам, Мирослав може да е имал пистолет, нещо трябваше му се обади. Или някой друг да се е готвил да го стреля. Да не е проклял и поради тази причина да има... А пък трябва да го помни, да не би път той да е клел. Мирослав да е клел. Ама следствие на молитвата се прекратява това. Така е. Нали, но... А, но той трябва да го изповеда, да. Защото е възможно, нали, примерно жена му, да като го е напуснала, той да е аротемосал нещо. Първата му жена. Да. И добре. И брат Петре е за този човек с бъбриците, Емил. Да, Емил. Нали, в първи момент една сграда висока, сграда, нали, къща, така има голяма, огромна къща и вижда как както на фона на къщата нещо седи нагоре, като поплавък някакъв. И седи нагоре, така той е като някаква огромна колба и поплавъка седи някъде нагоре, като корпова тапа приличаше, но седи горе. На фона на тая къща, къщата е една хубава така, голяма къща, това е чудо, като палат. Абе къща може да е църквата, ама той да е дали в църквата или... И за той е Емил. И брат Петре, абе, иска ми се да помоля, нали, църквата да се помолиме. Значи в петък срещу събота съм в съд. Значи виждам, ели, некъде сме. И тя на балкона. От вратата отворена виждам, че това е навънка и тя предполагам, нали, в съня ми, че простира нещо. Обаче срещу балкона на дърво и една змия седи така. Не е голема, зеленикава. И аз си викам, внимавай, змия! И докато кажа, внимавай, тая змия влезна вътре. И както гледам, ясно обръщам се да видя къде отива змията. И тя се завре, е тук имаше една врата и се завре вътре в черчевето на вратата. И след това продължавам, нали, сънувам нещо друго. Сънувам, че съм с... гледам, там един малък вир. И сега някаква светлина дойде и аз гледам във вира, има три неща. Две риби, и някакво друго такова животинче, прилича на риба, но не знам какво. И аз влизам сега, ще ги хващам. Хващам първото и го изнасям май на брега, нещо такова беше. И гледам, то не е риба, то крокодилче. Малко. И му викам на едина, бе, пази го тука, аз ще отида да фана рибите. Обаче, първо време усещам по този крак как нещо леко така ме, тък ме прибожда. Кога гледам? Абе викам, що не го гледаш, бе? Той крокодил ме хапя по кракато. Що не го гледаш? И той се смее. Не го е гледал. И на другия ден, след това сън, в съботата, ме заболе крака. Беше ми минал. Долу, е тука, долу. На другия ден,
Ме заболе крака. А на левия? Левия, точно къде ме хъпна. Точно където усетих, че... Десетина души се оплакват левия крак. А аз имах едно видели, че десетина ученици на един учител с толкова игли се учат как да правят водомаги. И наричат, правят една кукла и наричат. Тая кукла е Антонио Петър Велев, той е он. Десетина души се оплакват от болки в левия крак. Разбирате ли какво? А пък аз сънувах сън, че с левия крак настъпих една змия, ама по главата я настъпих и смачках главата. Но като си сънувах обувката, виждам, че обувката ми е изрезано на тока малко и там се вижда така нарезано като, като цетка. Едно, и викам, там е главна тук през тая цетка. Дупка е направена. Някой ми е подготвил крака. И затова да се молим тия нечестивци, нали, чух това от някой, че са докарали учители от Индия да учат тук магиосниците на водомаги. Между другото, нали, чел съм, че Хитлер е направил същата работа. Докарали магиосници да учат неговите хора на магии, да са марширували там по Берлин, за да станат световни, нали, диктатори, не знам какви, и знаете какво стана с Германия. Така че да се молим и за България, за тия, има такова училище официално. Мисля, че го казаха по телевизията, училище за магиосници има в град София. Училище за магиосници. Аз викам, брат Петре, църквата се помолиме, Бог да ни опази от тя, се молих веднага на другия ден. Викам, Боже, опази ни от тия демони, защото това е демон. Демон е. Усетих, че малко го прибълскаме. Прибълскаме, тая змия също, къде се е мощна там. Да се помолиме, Бог да ни опази от тия... Амин. Ние се молиме, нали, за това опазиме от оболяване. Но да се молим и тия нечестивци, Господ да ги да им събори и да ги направи. Показаха по телевизията около 20 души магиосници, които правят магии на всеки, който изговори името на Путин. С омраза. Магиосници в черни дрехи, черни качунки, с червени петълъчки на гърба. Показаха ги по тая телевизия Европа. По тоя коритарок беше там. И той се смее. Какви сте магиосници? Там някакви журналисти ги питат. Има си магиосници, няма що се заблуждава. Затова внимавайте. Не се занимавайте с Путин, пък оня ден чета в един вестник, жената на Путин казала: о, Путин отдавна умря, вика, той преди 10 години, той не е Путин, вика. Жена му, снимали я, той умря, вика, отдавна, той е, вика, е друг. Възможно е, не знам дали знаете, когато отива Йосиф Брос Тито при майка си, в еди кое си село и я прегръща, целува я и тя го оглежда, вика: бе, ти не си Тито, бе. Аз познавам сина си. Я си дай дясната ръка. Дава си дясната ръка, той имал някакъв белек там. Нейният син, а на Тито няма такъв белек. Така че в тоя политически свят, тоя свят не се обличите. Не се обличите. Как се казваш тоя? Климов. А? Климов. Климов. Той описва тия истории на тия управници по целия свят. За тоя техния, какъв беше американския президент, дето казаш, накара руснаци да ядат танкове. Но той вика, не е на себе си, той не е пред. Представа там един артист, който представа президента на Сене и целият свят счита, че това е Рейган. Рейган, вика, е психиатрията, лежи там болен.
А той артиста е нагласен точно като него. И той говори, и целият свят гледа. И целият свят гледа. И ние затова не се занимаваме с политика. Вързваме дявола и се занимаваме с работи, дето не ни е работа. Мислиме, че той е един, кой си е много добър. По онзи е още по-добър. Добре, да се помолим за това, което предложи брат Антонио. Тия маньотници, тия нечестивци, да направи Господ делата и нищожни. За Красимир, да си опази изцелението. Красимир ли беше? Красимир Баглов ли се? Да. Много ясно видях едно момиче, жена, симпатично, да, с червен пуловер. Абе, това е жена му, бе. Тя пречи, бе. Тя пречи, бе. Тя... Той трябва да изсвърли това Дан Браун, бе. Не могат да разберат тя. Дан Браун беше. И Дан Браун, аз ви казах за него. И той, и Мао Дзедун. За кого е Мао Дзедун? За кого е Мао Дзедун на тебе? Ти си монтьор Шлоцер, за кого ти е Мао Дзедун? Маоист ли ще ставаш? Не, сигурно смята за мъдрост. Той ги изхвърлил, ама ги е сложил. Сложил ги е до вратата. Частично изхвърлен. А до вратата на... Направил си е една хубава къща там, кое село беше. И аз виждам видение, като се моля за него. Точно там, без да знам, че там ги е изхвърлил. Там стои един грамаден, такъв железен. Черен, нали, от тия междузвездни войни ги дават. Черен, стои там пред вратата му. Дарт Вейдър. Казвам, какво имаш там пред вратата? Еми книгите. Еми той стои там и ти чека да те удари. Изгори ги тия книги, бе. Зимата ще ги горе във вика в камина. Ма сега напали камината и ги изгори. Той ги жали. А жена му казва, тия книги ми трябват, няма да ги пипате. Абе, жено, мъжът те умира, бе, махни ги тия книги, бе. Махни тия книги и изгори ги от дома си, бе. Хората са вързани, разберете ме. Много е, това книгата не е виновна. Там има дух, той я държи за тая книга. Его сега Стефан от Макоцево. Той е закъсал и той с бъбреците. Може би е вече и на химиотерапия. Не, брат Петре, аз трябва да знам. Аз трябва да прочета шифъра на Леонардо, шестото клеймо. Трябва да... Абе, какво ще четеш, бе? Изфърли го това от къщата си, бе, ще умреш, бе, Степане. Не, ти не разбираш. Това, вика, е литературна измислица. Да, литературна измислица. Изфърли го, бе, човек. По бухулство. По разбиране е нужно за това. Литературна измислица е хула против Господ Исус Христос. Добре, нека се помолиме. Господи, ти си вездесъщ, ти знаеш всичко. Да, ние те молиме тия нечестивци, тия маньотници, които ми ги показа на сън, с тия големи игли, които правят луди маки и наричат твоите чада и правят магии против мен, против Антонио, може би и против Теменушка, може би и против Митко Царски, биш пастир, моля те да разрушиш делата им и да върнеш клетвите им върху главите им. Амин. Да, Господ. Всичките им клетви на тия маньотници с водомагии да бъдат сринати и унищожени. Амин. А маньотническите духове да ги изпратиш в бездната. Амин. Там да чакат страшния съд. Амин. Слава да бъде на името ти и цари всички, които са увредени от тия песове. Моля те и цари краката ни. Амин. И цари ни, Господи. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти. Славиме ти и те величаваме. Моля те за съвършено изцеление на брат Антонио. Амин. За съвършено изцеление на Елия. Амин. Слава да бъде на името ти. Амин. За съвършено изцеление на стра Мария. На стра Теменушка. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти. Амин.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Слава на Бога. С Христовата църква на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Ще чака ги огненото езеро. Магиосниците ги чака огненото езеро. Нека чуят.